Днешният ден в парламента беше доминиран от две много важни теми. И двете всъщност са свързани с един и същи голям въпрос: каква държава искаме да бъде България. Първата тема беше Закона за защита на потребителите и мерките срещу високите цени, предложени от управляващи от Прогресивна България. Ние от Демократична България подкрепяме посоката. Хората действително имат нужда от защита, особено когато цените растат, а доходите изостават. Но според нас, част от предложените мерки са твърде административни, твърде леви и рискуват да създадат повече проблеми, отколкото решения. Защото държавата не може устойчиво да се бори с високите цени само чрез повече контрол, повече регулации и повече намеса отгоре надолу. Истинската защита на потребителите идва от работеща конкуренция, силни регулатори, прозрачност и реална пазарна среда, в която няма картели и зависимости. Именно за това ние предложихме по-работещи механизми и конкретни подобрения между първо и второ четене на закона. Втората голяма тема за днес беше Закона за съдебната власт, тема, която е стратегически важна за бъдещето на България, защото този закон определя правилата, по които ще бъде избран следващия Висш съдебен съвет. А именно този Висш съдебен съвет ще избира следващия главен прокурор. Тук вече въпросът не е просто юридически. Това е въпросът дали прокуратурата най-сетне ще започне да вижда корупцията по високите етажи на властта. Ние подкрепяме посоката на промяната, но предложихме и важни допълнения. Повече прозрачност при номинациите, по-високи изисквания към кандидатите, по-широко участие на професионалната общност и по-силен съдебен контрол върху решенията. Например, предложихме възможност ключови кадрови решения да се обжалват пред по-широки съдебни състави, за да има реална гаранция срещу задкулисни зависимости и овладяване на системата. Защото проблема никога не е бил само в законите. Проблема е какви хора попадат в институциите и в чий интерес работят след това. И в крайна сметка дебатите днес показаха много ясно сблъсъка между два модела на държавата. Единият разчита на повече административен контрол и концентрация на влияние, другият, нашият, на силни институции, прозрачни правила, независим съд и свободна икономика. Според мен, България се нуждае именно от второто. Ще ви държа в течение.